अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम गैरिल मग़्दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। अल्लाह ताला के फजल से с благословията на Бога, Джамат Ахмадия Германия, годишното събрание, предишния неделя, прекарвайки с пълните програми за 3 дни, се свърши. Да приготвят за годишното събрание. Цялата година опитват и работят хиляди доброволци. Преди няколко дни започва своята работа. И когато започва годишно събрание, и така се чувства, че веднъж свърши това събрание. Тези 3 дни минават много бързо. Може би другите хора, които живеят в различните държави, могат да мислят, че годишното събрание на Германия правят в големите холове, сгради. Всичко е готвено тук. Каква е работа за доброволците, които те вършат? Но въпреки това, че има големите холове и сгради, има работи, които трябва да вършат, но и трябват много работа и труд. Въпреки са е много голяма сграда за спане, да приготвят храна, раздават храна и за различните работи. Те временна неща правят, които са извън тази сграда. Така и платките приготвят за тази работа. И така и в хола да хора да сядат долу, да звук да има да пристига навсякъде. И така и много други работи има, които чрез доброволна работа младите момчета и мъже и жени вършат. В дените на събранието да приготвят храна и да разравят храна, да чистят чистота за паркинг, за защитата и така да разгледат на всичките системата за звук, MTA, който показва картина от събранието, и от студио също
излъчват различните програми. Тези всичките, в които са мъже и жени, и младите момчета и момичета, те децата, всичките участват в тази работа и всички хора и хората, които участват в събранието, да бъдат благодарени на тях, особено които участват тук, и другите хора, всеки Ахмади в света да бъде благодарен на тях, че Бог, че сред своите служители да слушат и да гледат това събрание, правил системата. Затова всичките тези работодатели, работниците, ние трябва да бъдем благодарни на тях. И аз също съм благодарен на тях, които с всякакви начини опитваха да това събрание да стане успешен и да слушат на гостите на обещания Масия алейхиссалату вассалам с всичките си усилия и служиха с добър начин на тях. Нека Бог да даде възможността повече да служат отпреди. Амин. Това събрание, където е нашето възпитание, онези хора, които особено участват, и заради МТА тази програма излъчва в света. Там не ахмадите и не мусулманите, гостите, които идват на събранието, и не ахмадите, и които са ахмади, техните не ахмади, които имат връзка с тях. Затова по МТА гледат нашите програми, нашите противници също гледат. Понякога това събрание става проповед за начин за проповед за тях, за участващите и за хора, които гледат в света. Много ахмади разказват за това, че нашите връзки заради събранието, те са по силни станаха и с нас тяхната връзка стана по-хубава и за джамаат се обръщат внимание. Има и такива хора, които идват в събранието, не ахмадите и не мусулманите, и гледайки положението на състоянието на и правят бейт и така влизат в джамаат Ахмадия муслима. Много беркати са свързани, които са свързани с годишното събрание, и във всяка държава, когато има събрание, те показват. В Германия, когато това събрание действа на гостите, няколко неща ще ви представим. В годишно събрание в Германия от 2-3 години има церемония за бейт. В тази година от 14 държави 83 и мъже и жени правиха бейт, участваха в бейт, и така те станаха член на Ахмадия джамаат. Няколко правиха бейт, техните сърца, гледайки състоянието на събранието и морала на ахмадите, те се обърнаха вниманието си, сърцата си към Ахмадия джамаат. Затова те правиха бейт. От Босния един гост, Ибрахиму Сахиб, каза, че Ахмадия е истинския начин, който Коран Карим е показва. Най-повече на мен действа
казва за моите речи, че действаха тези речи и поручих всичките отговори за моите въпроси. Моето сърце беше спокойно и правейки бе сега съм Ахмади. И аз искам да живея до моя халиф, искам да живея до деня. И аз много обичам на моя халиф сега. И така един гост, който е от Ирак, или аз сахиб, който живее тук, той каза, че се запознах с джамата с един Ахмади. И след това в Джаме Ахмадия участвах в 2 митинг за арабите, в който вашия имам, който е тук. Чрез него знаех вярата за Ахмадия джамат, които са нови за мен. И те са истина и действаха на моето сърце. И след това отидох в годишно събрание и много се очудих, когато гледах, че организацията служиха на хората и за милост към човечеството от различни народи и братство помежду си. Аз мисля, че освен Ахмадия няма да гледаме на друго място. Той каза, че всякъде съм обич и обич гледах. И речи на халиф показват чувствата на сърцето. Аз клянем се в Бога, че в света то е най-красива картина има в исляма и няма другите хора такава картина. И гледайки всичките неща с очи, аз и моето семейство, и ние приехме Ахмадия джамат. И когато разказах на своите роднини, че ние приехме Ахмадия джамат, те казаха, че защо не казахте на нас? Защо не казахте на ние да отиваме там? И ние, слушайки тези неща, да участваме в Ахмадия джамат. И така, един друг дост Салман Сахиб, той каза, че аз се запознах с Ахмадия джамат с един Ахмади и гледайки морала на Ахмадите, много чувствам добре за тях. Затова дойдох в годишното събрание, гледайки всички неща, сега имам голяма промяна. Състоянието на събранието действа на мен. Такава организация първи път гледах в своя живот. Морала на хора и се отнасяне с другите са обич и братство. Тези всичките неща в света, освен Ахмадите, не мога да намеря на никъде. И гледайки тези неща, казвам, че аз съм Ахмадия, член на Ахмадия джамат. Този морал, който всеки Ахмади има, той трябва да показват този морал, чрез това има проповед. Байрен Сахиб от Босния, той прави бейт. Той каза, първи път участвам в годишно събрание. В събранието гледах на Ахмадия джамат отблизо и се запознах с джамата. Този джамат е истинския джамат, който върви по правия път. И на годишно събрание, когато слушах речи на халифа и се мислех, че се правя бейт, и така станах член на Ахмадия джамат. И мисля, че съм късметлив, че халифа вакт със своите думи приближи до мен, до него, и съм късметлив, че съм част от този джамат и обещавам, че ще разпространявам това съобщение напред. Един гост от Белгия, Ривю Сахиб, каза, че толкова голямо събрание, духовно събрание, и гледам, че ние се познаваме един на друг от дълго време. Първия с писмо се прави бек, но сега с желание, моето сърце много бързо топти в моята гърди. Аз искам да казвам на всичките мусулмани, това е истинския ислям. И да влизат в Ахмадия джамат. Не мога да вярвам, че днес и съм пред първия халиф, пред халиф седна. Молви каза, че ходите каза, че от 14 години века казва, че имам Махди ще дойде. Сега имам Махди е дошъл. Затова това събрание, това е един вид мълчаливо проповядва на хората.
или състоянието на събранието проповядва на другата. Речите проповядват и така действат по сърцата на хората. Затова всяко дело на Ахмадите така да вършат така, че това да действа на другите не за показване, но с истина нашето всяко дело да е гласът на нашите сърца, гласът на нашата вяра. На годишно събрание в различните държави в Европа, гостите, които идват, те също гледат внимателно тези неща. Те ако не стават Ахмади, но тези неща действат на техните сърца. Някои, бъдейки посланици на Ахмадия джамаат, проповядат. Тази година в събранието тези делегации, които дойдоха, Литвения, Латвия, Македония, Босния, Албания, Румъния, Косово, България, Казахстан, Малта, Белгиум, Кроатия и от Хангри дойдоха хората. Те се срещнаха с нас. От Литвения една госпожа каза, Мария Сахеба каза, която е проект менеджер, каза, че участвайки в събранието, това беше много хубав опит заради работата. В Пакистан, Иран, Ирак имам среща с тях, които вярват в исляма. Моите гости, приятели казват, тези хора вярват в исляма и ислямът е религията за тероризма. Но участвайки в събранието, аз вярвам това, че мусулманите са много хубави и помагат един на друг. През тези дни така се чувствах, че аз съм в моя дом. Затова се върнайки в дома си, ще казвам на своите приятели за истинските мусулмани. И така от Литвения една гостинка Прайс казва, това е господин, който в Литвения е външен министър, така това е много голямо събрание и те промениха моето мислене за исляма. Преди това не се запознах с джамата. Хората на джамата са гостоприемливи и обичат на другите хора. В изложба, когато написаха Корана със своите ръце, и тази идея беше много хубава. Различните държави хората дойдоха тук и бъдейки заедно гледах на тях и това беше много хубава картина. Едно младо момче от Маракеш, Джалил Сахиб, той каза, той живее в Белгия, че моя баща Абдул Кадър, той прави бейт в годишно събрание Великобритания. С него дойдох тук. Първи път в събрание се участвах, като един млад. Аз искам да кажа на младите братия, трябва да участват в такива събрания, защото имам увеличи моята духовност от това събрание. Ние когато вървим по шосе, никой не казва поздравява, но тук в събранието всеки поздравяваше един на друг. И това действа на моето сърце. Аз съм благодарен на Бога, че той ми даде възможността да участвам в такава събрание и участвах в това хубаво и мубарак събрание. Когато дойдох тук, мислих в своето сърце, че какво ще правя за 3 дни, но когато участвах в събранието и гледах братство и обич към един на друг, тогава не се чувствах, че къде минаваха тези 3 дни. Третия ден правих бейт. И така и от Македония един християнин приятел Тони каза, аз имам връзка с
журналистика участва в Германия. Миналата година първи път участвах. Този неща действаха на мен, че колко голям брой хора участваха в едно събрание. И цялата система беше много хубава. Всичките хора са дисциплина седнаха, уяваха един на друг. Мислих, че това е само един шанс и не разбрах дали това е истината. Мислих, че това е един сън. Това събрание е голямо събрание за хората. В август отидох в Англия, там годишно събрание. Сега пак съм в Германия. Тогава имам доверие, че организацията на събранието, те са много съвършени. Аз съм 59 годишен човек. Толкова хубава организация не гледах в своя живот. Организация беше свършен. Нито в ЮК, нито тук. Журналист гледат с дълбоки очи. Но това е красота на Ахмади Джамат. Всякъде той гледа хубави неща. И един не Ахмади мусулман журналист, Синат Сахиб, той каза, че гледайки система на годишно събрание, много действа тези неща на моето сърце. Когато казах да за събранието, не мислих, че такава събрание ще бъде и такава успешно събрание ще бъде. Пред събранието много неща действаха позитивно на мен. Първи път в живота гледах, че толкова място хора се събраха на едно място. Всички са хубави хора. Никой няма омраз към другите, да мислят на другите по-ниски. Всичките отнасяха се добър начин към мен. Той каза, че речи на халиф се слушах внимателно. Те са много силни, които действаха на всичките. Техните речи пристигнаха от сърцата на хората. Беше чудесна чистота. Тоалетните бяха чисти. Толкова хора бяха там. Това действа на моето сърце. Един друг дост, приятел беше с мен, който беше християнин. От начало на събранието той нямаше думи да разказва за събранието. Сега, когато аз пиша тези неща, моя приятел чете книгите на Исляма и така и той чете историята на Джамат Ахмадия и в Македония. Тази поема, който Джамат чете, той слуши тази поема. Състоянието на събранието действа на проповядва на хората. От Босния един приятел, лекар Адил, доктор Адил, той каза, цялата организация и програм беше чудесна. Той каза, че като един лекар от 25 години участвам в различните програми, но такава организация не гледах на друго място. Той каза, че основата на исляма е подчинението и системата. И това гледах тук. Един приятел Даниел Сахиб, той каза, това събрание даде живот, дал на хиляди мъртви хора духовен живот. И от тях аз съм един, който участвайки в това събрание, получих духовен живот. Той каза, че въпреки че съм от много години съм Ахмади, но преди това не мислих това годишно тази духовност, която това събрание даде на мен. И имам сега нов живот. И от Босния един Ахмади Нурия Сахиб той каза, че слушах за събранието от хората. Не участвах в това събрание. Тази година участвах в това събрание. И сега има такава нещо в моето сърце, че имам промяна вътре в моето сърце. И така хора как изпитват, че хора не само идват, но гледат, че да изпитваме на хората Ахмади са какви хора.
къде са салаби, да търсят салаби. Амар Сахиб от Сирия, той живее в Германия. Той каза, че наистина аз съм против на джамата. Затова дойдох да ще гледа слабостите, ще ги разказвам на хората. 3 дни оставих своето мобилния телефон на масата, но никой не краде. И гледах организацията дълбоко, не гледах никакви слабости. И сега промених своето мнение за този джамат. Някой това изпитването, това не е позволено. Има и такива слабости хора, но това е ясно, че какво намерение хората идват в събранието. За това всеки Ахмади да даде внимание за това. Един гост, който е от Сирия, Али Сахиб, че се запознах с джамата от един араб Ахмади и в едно малко събрание се участвах, където разказаха за вярванията на джаматите. И имам спокойствие. След това с фамилията участвах в събранието в Германия. Там организацията и духовността, гледайки, много се учудих. Това беше много красиво място, че аз прекарам моето време с вас. Вашето братство и ятва за гостите, съм благодарен за вас. Джамат Ахмади е мусулманска джамата и показва картина на исляма и показва красива картина на другите. То е нашето задължение, чрез истината да показваме тази красота на другите. От Румъния един нова Ахмади, Флориан Сахиб, той каза, че много действа системата на събранието. Цялата система беше съвършен. Много трудно да казваме, че имаше някакви слабости. Толкова голямо събрание, такава голяма организация, която е съвършено и с много труд и от годишно планиране на това е много трудно на работа. Усмивайки и малки деца, раздадоха вода и така се радваха, че получаваха много скъпо нещо. Всеки работник участва се в своята работа с много добър начин. Аз съм нова Ахмади, първи път участвам в събранието. От аеропорт до летището, от летище до събранието, че обич и с добър начин да отнасим с другите. И така участва той в бейт и той казва, че по времето на бейт имаше радост. Не мога да показвам тези неща в думите. И тези неща действаха на моите сърца, на когато прави бейт. И мислех, че всички са в едно, като един магнет вземаше на всичките. Това събрание беше като един сън за мен. От Косово един господин, той каза, Байран Сахиб, слушах от много хора за събранието. Съм благодарен на Бога, че оставам в това събрание. Гледах със своите очи. Гледах организацията и добър морал. И гледах много силна система на джамата. Той питал въпрос, че как е силата на джамата. Аз дадох отговор, че този джамат не е направен от някой човек, но този джамат е от предсказанието на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, както той е обещал, в което той каза, че ще дойде време, когато Масих Мауд ще появи, тогава той ще прави джамат. Затова е джамата на Бога, който гледате тези неща.
този джамат, който Бог е правил чрез обещания Масия алейхиссалату вассалам, Бог е правил този джамат. Членовете на джамата и халифа Ахмадия, те са топчета на една бройни са. И такава система е направена, който с благословите на Бога и продължава. Ако щеше да е човешка система и от 125 години, както с различните начини опитват да унищожават тази система, то може щеше да тази система в началото да свърши. От България много хора участваха в събранието. 76 хора бяха. 25 Ахмади и другите всички бяха не Ахмади. Лекари, бизнесмени и от армията, от лекари и една жена, Мегда Сайба каза, в Европа много имигранти и местните хора не ги обичат. Няма спокойствие. Затова тя каза, че както вие напътствахте, това дава спокойствие на сърцата и решава всичките безпокойствия. И каквото ви разказах за правата на мъжете и жените и задълженията, тези неща действаха на моето сърце. Това действане на сърцето от нас изисква нещо, че ние повече да изпълняваме своите задължения. Нашата всяка работа да показваме тези неща. Един гост, Стоянов, че съм първия път в събранието и взех нови неща от всичките речи, особено този реч, който беше пари жените, речта на халифа. И той показа там красивата картина на исляма и ние се нуждаем от това. От Малта дойде една делегация. Бях един лекар. Това каза, че от много години той от Нигерия, но живее в Малта. И много години преди направи един курс за 6 месеца да разбира ислам. И мислех, че ислям е само това място, където да отивам. Но за мусулманите, които не вършат добри неща, тази картина опетняват. И така много се имах неспокойно. Джамат Ахмадия е тази организация, която показва красива картина на исляма и така работи. Джихад, който Ахмадия джамат казва, ако всичките мусулмани да вярват в този джихад, ще има мир и спокойствие в света и всякъде има братство. И Джамат Ахмадия казва, че Бог е повелител на светове и не казва, че Бог не е само за мусулманите. И така се приближавам до джамата чрез тези неща. Онези хора, които казват, че Бог първо откровени даваше, сега не говори със своите хора, те грешат. И Ахмадите казват истина, че Ахмад ке Бог днес говори със своя Бог. И каза, че за исляма давам, търсих отговори на моите въпроси, участвайки в събранието и слушайки речи на халифа и слушайки другите речи, аз мога да казвам, че имам отговори на всичките моите въпроси. И така каза, че за джихад, който Джамат Ахмадия казва, и трябва да има една книга за мусулманите. И така и мусулманите да разказват истинското учение на джихада на другите. Той казва, хората на Малта ще проповядвам на тях и ще им кажа, че истинският ислам е онзи, който Ахмадия джамат представи. И този ислам се обещава за мир и спокойствие.
с участвайки с джамата Ахмадия, ще разпространяваме съобщението на Ахмади джамат в нашата държава. 3 християнски жени се участваха. Те казаха на нашия мисионер. Втория ден те прекарваха пари жените и след това те казаха на мисионера, че днес, който дадохте възможността, че прекарахме нашето време пари жените, там по-интерес има за нас. Там бяхме по-свободни, с бъдейки пари жените, повече свобода и доверие имахме. И желая, че останалото време да прекарваме пари жените. Това за тези Ахмади момичета има урок за тях, които мислят, или онези хора, които казват, че няма да има разлика между мъж и жени, те да не сядат отделно. И те много петняват мозъки на младите. От Латвия един лекар Арбет каза, първи път участвам в годишно събрание. Участвайки в събрание, преди да участвам в събранието, не знаех за джамата, но през тези дни много учих за исляма. В моя живот не гледах, които повече обичат един на друг, служат един на друг, не гледах такива хора никъде. Много се гордея, когато участвам в събранието и когато се върна, се мисля за моя живот. Тина Сахиба каза, че в годишно събрание Германия при жените в речта за правата на жените и така и красивото учение на пророк саллаллаху алейхи ва саллям беше реч. Много неща гледах в исляма за жените и мога да казвам, че много е важна жена в исляма. Тя каза, че речи при жените, много се радвах и много се очудих, че колко хубаво учение разказва за жените за исляма и да разрешава правата на мъже и жени в исляма. Слушайки тази реч, много знания имам. От Белгия един Ахмади гост, който е от Сенегал, той каза, че в много участвах в събранията на неахмадите, но тази система, която гледах тук, не гледах никъде. Разказвайки едно нещо, той каза в събранието, един човек падна от стола. Всичките работници, те дойдоха да помагат на него, че той е много важен човек. Аз гледах това, че толкова жени има за всичките и равността има за всичките. Този обич и братство да гледам на някъде друго място, това се свидетелства, че това е подмява на религията. Само джамат Ахмадия в това време работи на истинското учение на исляма. Той казва, че искам да свидетелствам на друго, че в различните държави в Европа полиция има. В събранията много полиция идват и те показват себе си. Но през тези 3 дни, въпреки че 40,000 се събраха тук, нямаше никакво лошо нещо и нито гледах полиция тук. Не зная, че тук полиция каква и дрехи носят. Това означава, че Ахмадия джамат показва истинското учение на исляма и така те вършат това. Затова събранието беше мирно. От Литвения една госпожа каза, че в моя държава Литвения казват, винаги учете и пак един път още учете. През тези дни за исляма много неща научих. И ислям за правата на хората да се обръща внимание. Се върнайки, ще проповядвам съобщението на Ахмади джамат на другите. И искам да ставам благодарен на вас, че след това събрание, най-първо това, че
се чувствам една голяма промяна в себе си. Аз съм с вас. Се надявам, че пак ще дойда в събранието. И така, един гост, мистер Риалдо, който е в Екаунция, той каза в събранието, имам обич към мусулманите. Мусулманите искат мир, а не война. И другите не показват истинската картина на исляма. Който те показват себе си. Един нов Ахмади Надим Сахиб каза, това е моето трето годишно събрание. Той каза, че морала на Ахмадите трябва да са хубави. Не само другите, но пак с един на друг, с обич и милост трябва да отнасяте много повече и да премахнете всичките кафги. В събранието ви казах. Той каза, че сега идвам трети път. Преди 2 месеца аз дойдох в Германия, търся работя един ден. Дойдох за намаза в Бето Субу, един такси. Дойдох и този такси беше на един брат Ахмади. С толкова обич той прегърнал с мен, че това беше един пример за вас. И знаех, че обещания Масия алейхиссалату вассалам, който искаше да гледа обич, това беше една картина за мен. Тези неща, които преди ви казах, с благословието на Бога са и другите хора. Това е благословието на Бога, който скрива нашите слабости. И обикновено действа това събрание на хората, но понякога, но някои хора също се обърнаха внимание към няколко слабости и казваха тези неща. Някои гости казаха, че тези грети за радио, които за превод бяха, те могат да са по-добри. Понякога времето на превода имаше много шум и намесваха други езици вътре. Аз също опитвах, когато слушах немски език в събранието, речове на немците, с над урду превод дойдоха другите езици. Имаше много шум. Организация трябва да обърне внимание за това, да не спестявайте парите, трябва да купете хубави девайсес. Една неахмадика от Македония каза, че не е много важно нещо, което да разказвам, но искам да ви разказвам. Храна такава имаше, който нямахме навик и някои имаха проблеми за тази храна. Една каза, че в нашата храна имаше такива подправки, които не можахме да ядем храна. И тези гости, организация може да готви храна отделно за тях. Те са малък брой, сега идват, че това не е трудна работа. И ако ще приготвим паста, всичките ще така, всеки не може да яде паста. Някои хора искат манджа и другите храна, които е много такава храна, които Ахмади, които идват, мубалигин, които мисионери идват, могат да имаме знание от тях, че каква храна те искат. Трябва да обърнете внимание към това. И друго, аз това знаех, че парижените в маркета на Ахмади, там другите Ахмади жени също отидоха и организация на жените особено да даде внимание, че нашите момичета и жени 3 дни да не отиват там, където са гости, само да дадат възможност на гостите да ядат храна там. Една жена тя пита въпрос на мен, но целта беше много ясен. Тя иска се каже, някои Ахмади жени, когато се молят, те не скриха главите си и косите си,
това беше правилно казвано. Трябва да скриете косите от пред и от зад. Трябва да даде внимание за това. За децата някои майки казаха, написаха писмо или за молитвата, че следващата година тази система е по-добра. По-малките деца и онези деца, които по-големи, трябва тези майки да сядат отделно. Защото много имаше шум. Не можахме да слушаме речи и тогава няма файда да идваме тук. И така някои хора се обърнаха вниманието към това, различните хора, че когато дадоха медали на момичета, тогава МТА мога показваше от близо, но преди казах, че от далеч да показвате, да не показвате лицата и парда трябва да е по-хубава. Но ако не е така, тогава МТА да се обърне внимание към това. Новите момичета не знаят или не беше ясно за тях, тогава МТА да даде внимание към това и за парда ще изпратя на президенти на юните в събранието, където ние имаме благословия от събранието и възпитанието си и проповед на другите правим. Там ние трябва да се обърнем внимание към нашите слабости. Там няма нужда, че всеки път да разказвам много слабости или да казвам тези неща, но това е истина, че винаги има слабости. Всяка система има слабости, където ние сме благодарени на Бога, че Той е скрил нашите слабости. Там ние трябва да разгледаме нашата система, организацията, да гледате слабостите какви са те, да търсите ги, че къде имахме слабости и така. Както ви казах, че трябва да има черна книга, да пишете там и в бъдещето да махнете тези слабости. И така и в нашата система ще стане по-хубава. Офисър Джасаслана, то е неговата работа да прави митинг на всичките отдели, че те да идват с слабостите си, където има слабости, да пишете ги и след говорейки с един на друг да търсят по-добър начин за това, следващата година да е по-хубава система. И ако хората има нещо да и веднага с широко сърце да премахнат тази слабост и да планират така хубаво, нека Бог да даде възможност на всичките. Пред това време отидох за откровение на джамиите и основите на джамиите. Това също проповед и начин за проповед. Ахмадите гости идват, когато те вземат знание за исляма, те много се очудват, че учението на исляма за тази страна картина не гледахме преди. Затова няколко неща ще ви представя за откровението на една джамия. Един християнин от Испания, той каза, моя син преди няколко години стана Ахмади. И много бях неспокоен, защото аз съм католик християнин и много съм строг в своята религия. Много се съжалих, че къде отиде моя син. И за ислям мислех, че една вреда има, но днес, когато гледах вашия халиф, слушах негови реч,
И тогава се чувствам едно спокойствие. Сега имам спокойствие, моето дете е на хубаво място. Една жена, гостинка, Керула Сайба, че имаха няколко неща нехубави и съжалих за какво, че вашия халиф много пъти каза, че ислям е религия на спокойствие и мира. Но мога да мисля, че в съвета има пропаганда, лоша пропаганда за ислама. Толкова лоши неща обвиняват на исляма. И за трябва да казваме тези неща отново и отново на хората, че тия дълбоко халиф каза, че ислямът е религия на мира. Никой не може да каже против това, че това съобщение е много мирно, че да прегръщаме един на друг, да живеем с братство с един на друг. Тя каза, че в джамията на Ахмадия нямам съмнение, но съжалявам за едно нещо и съжалявам за това, че джамия и гирджа са еднакви. Масджид е за мусулманите и църква е за християните, но църквите дават да построят в центъра на града и джамиите извън града дават да построят. Това защо консул не дават разрешава джамиите също да построят в центъра на града. В тях също има такива хора, които преди бяха против на джамиите. Сега те са с джамиите. Заради тези програмите за откровенията на джамиите, че нашите джамиите построят в центъра на градове. Мир Сахиб каза на едно място, че много се гордех, че зная за вашия джамат, но днес за исляма и особено за ваши, че които вие служите в света с ятвите си, сега знаех тези неща. Много се радвах, че ислям казва да пазим на църквите и казва, че да защитаваме всичките хора, които са от различните религии. Така и един гост, мистер Стифън, каза, каквото мислех, и това беше много чудно от това. И не зная, че какво мислех. Това събрание не беше така и състоянието, положението беше много мирно, в което халифа каза за правата на другите и да обич с всеки човек. Каза, днес учих основните неща на исляма и слушах тези неща, че халиф каза, че ние трябва да продължаваме да вършим добрини и да прощаваме слабости на другите. Аз много се радвах, когато той каза за историята на исляма и каза, че как пророк саллалаху алейхи ва саллям приселил от своя дом, но пак хора бяха ястоки с него. Той каза, че той за исляма знаел една книга за скрити неща, които другите не знаеха преди това. Една жена каза, слушайки съобщение на халиф за съседите, това учение не слушах на никъде. Ако всеки ще даде право на своите съседи, както вашия халиф каза, тогава този свят ще има мир. Тя каза, че да не търсите своите права. Халиф каза, да не търсите своите права, да изпълнявате правата на другите. Така ще има съвършен мир. В откровението на джамията, който беше началник на района, той в своя реч каза, че Ахмади жена, че Ахмадите с жените не ръкуват. И затова няма интеграция. Затова, че вие няма да имате интеграция с нас.
докато нашите жени да ръкуват с вашите мъже и вашите жени да ръкуват с нашите мъже. Аз след неговия реч, който дадох отговор, дадох своя реч, и същата жена каза: много се радвам, че халиф за ръкуването той говори. Това не е важно, че всеки човек да е съгласен с него, но аз съм съгласна с него. Ние трябва да гледаме добрите неща при другите. Това нещо научих от вашия халиф, че за интеграцията от двете страни да са добри. Аз зная, че мусулманите ядат свинско. И ако ще поканя някой мусулман в своя дом, ще приготвя нещо друго место за тях. Това е основно нещо. И така и мусулманите мъже не ръкуват с мен. Защо с зор аз да правя това? Една немска жена, немския мъж каза, много се радва слушайки, че халиф каза за ръкуването на мъже и жени. С много ясни думи той разказва това. Слушах неговия реч и никой може да даде отговор за неговите неща. Това в нашето общество това не е обикновено, че мъжете не ръкуват с жените. Но халиф истина каза, че където има мир и хората са търпеливи, там трябва да дадем уважение на другите религии. Тази жена, който началник на района, тя дошла и той каза, че трябва да ръкуваме с жените. И тази жена дойде на основата на джамата. И така и в откровението на преди една година тя дойде. Тя беше много ядосен. Защо не ръкуват мъже и жени? Защото преди разказаха на нея, че аз няма да ръкувам. Тя каза, много се радвам, че халиф, мистер Гемке, който е началник на района, халиф е дал всичките отговори на неговите въпроси. Миналата година, когато имаше поканик, там пишеше, че мъжете няма да ръкуват на жените. Тогава много се ядосих. Но днес, както халиф обяснил на всичките неща, ако ще разказва това преди това, тогава щеше да разбрахте неща. Но вярвам, че жена и мъже може да ръкуват. Но вашия халиф, речта на вашия халиф, промени моята идея, че ние нашите неща да не с насилие да казваме други да вършат това и да уважаваме техните религии. Първо нещо трябва да помним, че с другите, когато в религията и за хората казват за традициите, тогава трябва да говорим с добри неща, че ваши неща пристигнат до там и да не дадат болка на другите хора. И тази жена, която беше член на църква, тя правилно каза, че защо написахте в писмо, че когато идваш да не прави ръкуват. Ние ви даваме покана, но трябва да помниш да не ръкуваш. Това не трябваше да пишат. Ако толкова има, че тогава нямаше да даде покана нея. И так поканиха пак за откровението на джамията, но беше това, че началник на района пак говори за тази тема. И аз с ясни думи дадох отговор на тези неща. И аз не се страхувах. С много добър начин дадох отговор. Но с много добър начин. И той не очакваше такъв отговор от мен. И той каза, но много се радвах, че аз дадох отговор на неговите неща. И също каза, че
те дадоха отговор на моите думи с много добър начин. Трябва да помните, с насилие ние не разпространяваме нашата религия, но няма да отстъпваме от нашето учение. Ние да не срамуваме в религията. Учението на исляма е толкова съвършено учение. Никой Ахмади момче и момиче, мъже и жени, да не мислят, че те са по-ниски от другите. Ако ние на съвета да правим така, те да идват под знамето на исляма, тогава ние трябва да покажем нашите добри примери на другите и с кураж да показваме тези неща. Тази жена, за която разказах, че там пишеше на писмото, слушайки моя реч, освен това, което преди ви разказах, тя също каза, от една година имах много болка, че мислех, че беше унижение към мен. И след основата на джамията с много болка дойдох, но не спокойна бях. Но днес, слушайки вашия реч, с усмихнато лице се връщам. И това е вашето право, дали ще ръкувате или не. Много хора написаха своите неща, че ние сега знаехме за истинската интеграция и сега разбрахме истинския хилафът. Един човек каза, че това нещо и това е нещо много голямо, което за всичките мъже и жени е много важно. Той каза, че вашия халиф, той беше млад, вашия халиф, който е стар, той е халиф, той може би ще не ръкува и починява това учение. Истинското изпълняване учение, че младите момчета и момичета, мъже и жени дали изпълняват това учение. И починявайки това, мъже и жени ще пазят себе си да ръкуват. Сега ще бъде ясно това нещо. Той каза, и другите Ахмади млади момчета и момичета да вършат така, тогава ще разбирам наистина вие изпълнявате своето учение. Това е много голям челендж на всеки Ахмади, мъж и жена, то е дал на тези Ахмади мъже и жени. Това е вашето задължение, че да не мислите ниско и да починявате на всеки заповед на своето учение. Малки заповеди да изпълнявате. И кажете на тях, че в Европа, бъдейки в Европа, ние нямаме съмнение за учението на исляма. И така и момичета да гледат своята носия и за аджаб и за своята, винаги мисля за тези неща, за своите организацията на жените трябва да се обръща внимание за това. И така и младите момчета да възпитават на младите момчета и така и Ансарула да дадат внимание към своята работа. Всичките организации, системата на джамата и членовете на джамата, гледайки слабостите на хората, да правят своите програми и да опитват да имат добър резултат от такива програми. И хората гледат дълбоко, вие какво вършите. Нека Бог да даде възможността на всички за това. Това искам да казвам, че за джалса и събранието и името повече 80 новини излъчваха в медиите и слушатели гледаха са повече 72 милиона хора. На събранието 5 канали излъчваха новини. Един редител, 3 вестници, 2 news agency и другите вестници също има TV channel, SWR TV, Baden TV, RTL TV
ZTF TV и Albanian TV. И има много други новини, които излъчваха. Сега ще има в другия хол. Произнасях хутбе тук. Има малко място. Ние ще отиваме в другия хол за молитвата до рецепция. Вие трябва да чакате тук, докато не започва молитвата и тогава да участвате в молитвата. Миналата година, когато дойдох, тази саграда, които купиха Ладжна и Ансарула, Бейтул Афият, там има много голям хол, имаше място, но консул не дадоха решение, които не бяха решени, там нямаше място за молитва. Затова жените днес забраниха да не участват в петичната молитва. Само мъжете дойдоха. Толкова време мина. Ладжна и Ансарула, това беше тяхната работа, когато купиха място, че да изпълняват всички неща за законите и да това място да вземат, да използват. Жените и мъжете, че консул ще дойде, ще ни казва, че вършат своята работа. Няма да стане така. Вие за своята работа трябва да напредвайте. И така яко Амир Сахиб и отдел Шуба Джайдад, те също да помагат веднага на тях. Да не стане в много години да чакат, че консул да казва на тях, че ние да използваме нашето място. Да изоставяте тези неща и да изпълнявате работата както трябва. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. اللهم صل